Вълшебният пръстен. Имало едно време бедно момче на име Марко, което живеело в малко село близо до планината. Един ден, докато се разхождал в гората, той видял старец, който отчаяно се опитвал да издърпа тежък чувал. Марко се затичал да му помогне, без да очаква нещо в замяна. Старецът благодарил на момчето и казал: „Ти си добро и смело момче. Затова ще ти дам този пръстен. Той не е обикновен, а вълшебен. Ако го завъртиш 3 пъти, ще можеш да сбъднеш едно желание. Но помни, използвай го само за добри дела.“ Марко с благодарност взел пръстена и си тръгнал към дома. Докато вървял, започнал да си мечтае за всичко, което можел да поиска – злато, дворци или голяма слава. Но когато се прибрал, видял, че майка му е болна и няма пари за лекарства. Той решил да използва пръстена, завъртял го 3 пъти и казал: „Искам майка ми да оздравее.“ В този миг майка му се усмихнала, а бледият й вид изчезнал. Тя била здрава, както никога досега. Скоро новината за вълшебния пръстен се разчула. Един алчен търговец научил за него и решил да го открадне. През нощта той влязал в къщата на Марко и взел пръстена. На сутринта, когато Марко открил, че пръстенът е изчезнал, сърцето му се свило от мъка. Търговецът използвал пръстена, за да си пожелае несметни богатства, но пръстенът започнал да му носи само нещастия. Където и да отидел, го преследвали беди. Златото му изчезвало, а приятелите му го изоставяли. Междувременно Марко тръгнал да търси пръстена. След дълго пътуване го открил в замъка на търговеца. С хитрост успял да си го върне, но вместо да си пожелае богатства или слава, той завъртял пръстена 3 пъти и казал: „Искам пръстенът да изчезне завинаги, за да не може да причини зло на никого.“ Пръстенът се разтопил като восък и изчезнал завинаги. Макар и без магия, Марко продължил да живее честно и скромно. С времето добротата му привлякла хора, които го обичали и подкрепяли. Така той научил, че най-голямото богатство е доброто сърце. Драги слушатели, ако искате да чувате още приказки, се абонирайте за канала. Може също да закупите книжката „Имало едно време“, в която има 39 златни приказки в описанието под видеото.